Здравейте хора, днес имаме малко средно ново зареждане от мене и от различни бизнеси. Първо започваме. Взимаме си тази кутия, отваряме я и тук ще започнем да слагаме две чупливки. Едната с драконов плод, другата са на нас. Костенурка, която отива при тези костенурки. Едно вино, което отива при смесените. И сега започваме с други поединично. Октопод, парсе, конфитюр, мляко, диня и падмилката. С високите хора приключихме. Сега купих си такава ролка на капибари да ви слагам на поръчките. Направих една нова яка гривна, която е от корда. Няма шанс да се мръдне. Тази кутия ми е стара, но имам вътре нови работи. Имаме тук Пандора. Вие ги виждате. Имам чанта. Имам нови високи. Така. Имаме една тази нова кутишка. И тук вече в този канал, ако не бях казала, ще качвам ръчките ми. Имаме следващата нова кутишка, която е налепена с разделения и да. Сега, имаме нова корда, която вече я използвах. Сега, ето тези цветове, лилавото се е спукало. Няма нищо. В другото видео ще ви покажа да ги наредим по местата им. Всяките да мърднем тази корда. Сега ще кажа, ако искате да се поръчате нещо от мен, ще ви оставя тук горе някъде инстаграма ми, който не е много труден да се напишем. И да. Сега ще ви покажа. Ето какво имам. Правя всякакви хубави кривички, като тази. Имам бисуки, всякакви. Имам стикери, ако някой не помни. Всякакви. И слагам към поръчката за подарък. Имам пликчета. И това е новото зареждане. И чао, чао хора! Абонирайте се за канала.